така изглеждаше художествената гимнастика точно преди 10 години. Фрагменти от изпълнението на българския ансамбъл на Европейското първенство в Ставангер 1982. Точно преди 10 години на своето последно голямо състезание видяхме Илияна Раева, наш гост в студиото тази вечер. Илияна, с какво те промениха тези 10 години? През тях ти стана майка, две момиченца на 9 и на 5 години, нали така? 4 години в чужбина с Наско. Помъдрява ли си? Би трябвало. 10 години за всеки един човек са достатъчно време да помъдре, да се промени, да се срещне с нови неща, нови хора. А все така амбициозна ли си? Да, това мисля, че не съм го загубила и не се е променило. Мисля, че много хора ще се зарадват, когато сега съобщя. Илияна се връща в залата вече като треньорка. Една хубава новина, след като чухме и за завръщането на Юлия Байчева, на Бранимира Иванова, които работят с Лили, но за теб и за твоите малки зайци, които остави преди колко 5 години, когато тръгна за Испания и сега намери наново. Нека преди това да се върнем към още няколко момента от твоите състезателни години. Наблюдавай картината и се опитай да си спомниш какво е най-хубавото и какво е най-лошото, ако го има, което вашето поколение получи от големия спорт. Доста се вълнувам, когато гледам особено сега това съчетание. Имало и хубави и лоши неща. В повечето случаи през тези години, когато вече се отделих от спорта, съм се опитвала да си припомням хубавите неща. Емоциите бяха много големи, вълнението също, амбицията на всички, които работихме заедно, на Нешка Робева, моите, на Лили и Анелия. Моят спортен път е свързан най-вече с Лили и Анелия. Амбициите ни бяха много големи, винаги мечтаехме и всъщност си бяхме сигурни, че когато излеземе, ще победим, ще бъдем шампионки. И може би това беше най-хубавото на нашето поколение. Тази вяра в успеха. Опитваш ли се сега да я вдъхнеш в тези момичета, с които ти започна като манички, раздели се с тях за 4 години и отскоро отново си поне с две от тях. Имам предвид Деница Захариева и Биляна. След малко ще видим и фрагменти от вашата вчерашна тренировка в залата. На какво искаш да ги научиш? Откровено трябва да кажа, че откакто работя с тях двете, 2 месеца вече, налага се много да говорим и то точно по този повод. Искам моите състезателки да имат самочувствие. Искам да вярват, че могат да бъдат шампионки, така както вярвахме и ние. Искам да имат желание да влизат в залата, отношенията между нас да бъдат много откровени, много ясни и аз заедно с тях да преследваме една цел, да станат големи гимнастички и последователки на тези няколко поколения. Връщам се дори от времето на Мария Гигова, Нешка Робева, Румяна Стефанова, нашето поколение, за да докажем, че не всичко е свършило тук в България. Имаме таланти, имаме гимнастички, имаме възможности и добри треньори. Това е много навременна надежда. Аз мисля, че повечето от хората са сложили вече точката на нашата художествена гимнастика. Моята теория е, че вече ние сме на тази права, която води към нов връх и към която ще изведе едно ново поколение. Аз също вярвам в това. Не ми се вярва, че в една такава в една държава като България, където този спорт е традиция още от самото начало и създаването на художествената гимнастика, не само в София, в цялата страна,
няма треньори, които са можещи и знаещи в този спорт. Дълбоко съм убедена, че може би просто им липсва самочувствие, вяра. Моя съвет е, че младите треньорки не трябва да се страхуват, трябва да пробват силите си. При положение, че ние имаме един такъв голям треньор, признат в цял свят, каквато е Нешка Робева, и нейният пример е съвсем близо тук при нас. Всяка една, която чувства съвсем малко сили, е длъжна да пробва. Ти започваш сама, доколкото разбирам. Не тренирате на Герена и това е малко не. Странно, защото беше състезателка на Левски. Не мисля, че е толкова странно. Не, че не съм искала да работя на Герена, а това, което исках, е да бъда самостоятелна. Да изпробвам силите си сама. И мисля, че е най-доброто решение за мен. Имаш ли някаква известна доза страх? Сигурно ще имаш и конкуренция. Страх е силно казано. Не мисля, че се страхувам от нещо. Просто няма от какво да се страхувам. Защото смея да твърда, че съм минала през двете най-добри школи в света. Едната призната, която е на Нешка Робева, и непризнатата на Златка Бончева, треньорката ми в моите най-ранни детските ми години. Която ви изкова и доведе до подножието. Да, просто непризната, защото тя работеше с малки деца и не се видя навън, в чужбина, но лично аз смятам, че нейната методика би трябвало да бъде учебник в България за подготвителните групи. И моя акцент в този частен клуб, който направих, ще бъде изключително върху подготовката на подготвителните групи. Искам да възвърна това, което правеше тя с нас. Празниците в залата, удоволствието на момичетата, на малките деца, отношението им към уредите. Не, те не играят просто, ние не играехме просто с една топка. Ние разговаряхме с топката, разговаряхме с въжето. Имахме дни на артистите, трябваше да имитираме артисти, дни на стихотворението, в което трябваше да създаваме стихотворения. Имаше дни, в които трябваше да имитираме нашите големи изявени гимнастички по това време, Мария Гигова, Нешка Робева и другите. И мисля, че това много помогна за индивидуалността на всяка една от нас. Затова все още, като срещам хора, казват, абе Илияна, няма го онова поколение. Всяка беше толкова хубава по-своему, всяка беше със своите индивидуални силни качества. Аз мисля, че това е в основата на всичко. Желая ти от душа и сърце да го постигнеш, защото мисля, че в последните години точно това липсваше. И точно това е едно от поне моите обяснения за отстъплението. Загуби се радостта. Завършваме тази част от нашето предаване с едно много красиво изпълнение на една много обичана гимнастичка. Това сигурно е едно от последните, ако не и последното изпълнение на последната световна шампионка от Брюксел, Оксана Костина, в Париж.